В една дъждовна нощ Дженифър е преследвана от мъж с нож. Докато бяга, тя е блъсната от кола. Тя е откарана по спешност в болница, където лекарите от спешното отделение се борят да я спасят. Ръсел, нейният съпруг, пристига и му казват, че тя е в критично състояние. Детектив Франк Пейдж пристига и разпитва Ръсел за инцидента, подозрителен към Ръсел. Собствената дъщеря на Пейдж беше отвлечена преди години и той никога не се възстанови от загубата. Дженифър най-накрая се събужда с пълна загуба на памета. Ръсел й носи снимки и разказва истории за живота си, включително, че родителите й са починали няколко години преди това в пожар. В крайна сметка тя се възстановява достатъчно, за да бъде освободена, и Ръсел я отвежда в техния невероятен дом. Дженифър от време на време има проблясъци към нощта на инцидента и мъжа с ножа. Докато живеят заедно, Дженифър научава повече информация за живота си, която я обърква. Че е напуснала работата си, за да се премести там с Ръсел, и че няма много приятели наблизо. Мистериозен мъж се свързва с детектив Пейдж за престъплението, но Ръсел го намира и го убива. Той погребва тялото в задния двор, което Дженифър може би забелязва. Тя става все по-подозрителна, осъзнавайки, че тъй като е прикована предимно към инвалидна количка, е хваната в капан горе. Тя се влачи надолу по стълбите, за да се опита да огледа къщата, надявайки се да пробуди спомените си. Когато Ръсел се опитва да стане интимен с нея, Дженифър се отдръпва. В крайна сметка детектив Пейдж проследява дома на родителите на Дженифър и открива труповете им вътре. Дженифър, която все още търси отговори, подмамва Ръсел да си тръгне и влиза в компютъра му, откривайки, че снимките им заедно са били подправени. Той изобщо не е Ръсел. Тя си спомня малко за инцидента. Ръсел беше този, който я нападна. Детектив Пейдж научава, че истинското име на Ръсел е Райан, колега на Дженифър и истинският Ръсел, който е ревнувал от връзката им. Дженифър се опитва да избяга от къщата, но Райан я блъска в главата и я връща в спалнята им и я приковава към леглото им. Докато получава провизии, сестра Мастърс, която също е била подозрителна към Ръсел и е помагала на детектива, забелязва и се изправя срещу Райан, но той бързо бяга. Дженифър сама си чупи крака, измъквайки се от веригите, и отива в гаража, за да се опита да избяга с кола. Но Райан се връща у дома, проверявайки тялото на истинския Ръсел в багажника на колата му. Детектив Пейдж пристига и започва да разследва, но Райан го удря по главата. Вече почти разкрит, Райан завързва Дженифър за леглото с въже, като й казва как винаги я е обичал, как това, че е с Ръсел, го е вбесило и той вероятно щеше да убие и нея, ако не беше загубата на памета й. Използвайки запалка, Дженифър успява да избяга и удря Райан по главата с ваза. Тя бяга в гората зад къщата, докато детектив Пейдж се събужда и тръгва след тях. Райан се кани да застреля Дженифър, когато Пейдж го хваща, а Дженифър успява да грабне пистолета и да застреля Райан. 3 месеца по-късно Пейдж събира багажа в дома си, готов да се пенсионира. Дженифър идва да се сбогува и да му благодари, а Пейдж й дава бележка, която Ръсел й е написал и която е намерил в офиса му. Дженифър чете любовната бележка от истинския си съпруг и тя се възпроизвежда в глас зад кадър, докато тя тръгва към бъдещето.